Казвам ви добро утро. Понеделник сутрин е, гледате Твоя ден. Ето и темите, които подготвихме заедно с продуцента днес Ирена Рашева. Руската църква в София, която се оказа българска. За начините отново да приема християни, говорим с църковни експерти след малко. Очаквана нова есенна вълна на COVID-19. Само за месец случаите у нас са се увеличили 7 пъти. За новите варианти и последиците от тях говорят експертите. Месец преди гласуването за кмет, за възможните изненади на местните избори, разговаряме с социолозите. В седмицата за издигане на последните кандидатури за местния вод, гостува кандидатът за кмет на Продължаваме промяната Демократична България, Васил Терзиев. Преди извънредното заседание на парламента и изслушването на шефовете на МВР, ЦИК и ДАНС за машинния вод, за реалните сценарии за манипулация на гласовете ще си говорим днес. Поредна отсрочка за приемането на еврото у нас, проекта за решение на правителството, обсъждаме с икономисти. Преди да погледнем към първата тема, която сме планирали за днес, ви давам информация, че в 10 часа ГЕРБ вече официално на брифинг ще представят своята кандидатура за надпреварата за кметския пост в София. Излучваме на живо в 10, така че по Нова Нюс в ефира на Твоя ден ще може да видите и да чуете името, което ГЕРБ най-накрая ще оповестят. Много спекулации има до момента. Ще чуем в 10 часа кой е избранника на ГЕРБ. Сега. Започваме с скандала с Руската църква в самия център на София и спора има ли право Руското посолство да я затвори. За бъдещето и до седмица ще се произнесе Светия Синод. Ето и предисторията, за да влезем след малко и в разговор в студиото. След като ДАНС експулсира трима духовници от Руската църква, а храмът затвори врати, с запалена свещ и цвете в ръка, вярващи се събраха с искане църквата да бъде отворена отново. За молитви. Това са някакви идиотски. Ако някой е шпионин, трябва да се докаже. Тук се жени малкия ми син. Тук снаха ми японка прие православието. Ако днес това са руски духовници, утре, ако ние останем безмовни, това ще са български духовници и ще са нашите храмове. Затварянето на руската църква е грях. Беше отслужен и молебен от поп Петър, който се представи за самостоятелен пътуващ свещеник. За повече от час движението по булевард Цар Освободител беше блокирано. В демонстрацията се включиха и депутати от Възраждане, а Костадин Костадинов атакува властта. Този, който трябва да е отвори, е този, който е затворил. И това е лицето Денков. Аз мисля, че го казах многократно. Не търсете виновници другаде. От ДПС също излязоха с позиция. В нея депутатът Делян Пеевски заявява, че политиците като представители на светската власт могат само да предложат подкрепата си на Българската православна църква и нейните вярващи. А той и ДПС още утре ще предприемат необходимите законодателни промени, с които държавата ще увеличи субсидията за издръжката на храма. И подчертава, че останалото е в каноничните правомощия на Софийския митрополит, в чиято работа политиците не могат да се месят, но са уверени, че храмът ще бъде отворен за вярващите. Темата коментира и съпредседателят на Продължаваме промяната Демократична България Асен Василев, като зададе един единствен въпрос на висшия клир у нас. Защо една българска църква е затворена от руското посолство? Имате ли отговор на този въпрос? Надявам се да го получим утре. Вярващите се зарекоха следващата неделя отново да бъдат пред храма, ако до тогава той не е отворил вратите си за служба в името на миряните. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Доцент Делян Николчев от Богословския факултет на Софийския университет е на пряката ни линия. Здравейте, доцент Николчев. Радвам се, че отделяте от времето си. Да, професор, ако това има значение. Има, разбира се. Има, разбира се, извинение. Професор Делян Николчев от Богословския факултет. Професоре, кажете ми, каква е причината и може ли на практика да се отвори руската църква? Изключително много се изговори и това е основният въпрос. Чия е собствеността и защо тази църква е затворена, ако влезем в наистина твърденията и тезата, че това всъщност е собственост, тази църква е собственост на Българската православна църква?
Моето мнение е, че причините за това напрежение около Руската църква са най-вече геополитически, т.е. това е една не атака, а контратака от страна на руската държава и на Руската православна църква в отговор на изгонването на предстоятеля на Руската църква преди няколко дена от страна на българските власти. Иначе, що се отнася до собствеността, няма да повтарям това, което вече е публично известно, само накратко с някакво изречение. Тя е 1914 година е осветена от Доростово-Червенския митрополит Василий. Идеята тогава това да е легационна църква към двора на тогавашната руска легация. По време на освещаването не участват руски архиереи, тъй като ние българската православна църква в онзи период е в схизма. Първото, което много важно и трябва да се подчертае, че в църковните правила, т.е. в каноните на православната църква, такова нещо като легационна църква или представителство в диоцеза на самостойна поместна православна църква няма. Точно обратното, каноните забраняват в диоцеза на всяка една поместна църква да има юрисдикция на друга поместна православна църква. Ще кажете, да, ама такива са историческите факти. Професоре, само ме чуйте. Дайте да го обясним обаче по-разбираемо за зрителите. Какво искате да кажете? Искам да кажа, че каноните забраняват това статукво, за което претендира днеска Руската православна църква, защото те забраняват в диоцеза на една самостойна поместна православна църква да съществува някаква друга юрисдикция под каквато и да е форма. И понеже тези дни чух от устата на посланник Митрофанова, че Руската държава и Руската православна църква щяла да отговори реципрочно на действията на българската държава и евентуално на българската православна църква, ще кажа следното. В Москва ние също имаме подворие. То е отворено през 1948 година. Нали, това е времето вече на студената война. Сталин все още е на власт. Сталин именно посочва коя църква ще се ползва за представителство на Българската православна църква. Това е църквата Успение Богородично, намира се на улица Таганка. Най-интересното обаче е, това го казвам като коментар към посланник Митрофанова, е, че когато се предава за ползване, подчертавам, руснаците дават за ползване тази църква Успение Богородично, се подписва един документ между Алексий I, тогава патриарх, и българския екзарх Стефан, който посещава Москва, документ за предоставяне на храма за ползване. И забележете какви са условията, че в тази църква всички свещеници трябва да са руски свещеници, т.е. клира да трябва да е от Руската православна църква, с изключение на българския представител, който е... Кажете ми простичко, ми кажете, в момента руската църква трябва ли да бъде отворена, т.е. не трябва ли, а може ли да бъде отворена с български духовници? Пред мен стои една информация за решение на Светия Синод на Руската православна църква от 10 ноември 52 година. Всички други руски православни енори, манастири и клир в България преминават в юрисдикцията и владението на Българската православна църква. И тук наистина въпросът е един. Защо тази руска църква стои затворена, след като тя е собственост на Българската православна църква? Не би ли следвало тя да се отвори за всички миряни и да работят вътре български духовници? Не само, че би следвало, просто задължително, и то не с оглед на църковните правила и каноните, а с оглед на специализирания закон в областта на вероисповеданията, именно закона за вероисповеданията. Значи, закона за вероисповеданията има две основни задачи и функции, така да го кажем. Едната е да регламентира отношенията между Българската православна църква и държавата, държавните институции, както и останалите вероисповедания. А другата основна цел е да осигури правата
на вярващите в България, в религиозния живот на България. Защо според вас, професоре, не се отваря тогава тази руска църква в момента? Ами защото пак ще се повторя това, което започна, защото това е част от хибридната политика на руската държава и на руската православна църква като военен капелан и политически капелан в религиозния живот в Русия. Чакайте, това означава ли, че и българската православна църква е част от това, което ни казвате? Българската православна църква е автокефална, т.е. тя е самостоятелна църква. Тя трябва да води самостоятелно своята вътрешна църковна политика и в обсега на тази вътрешна църковна политика попадат и имуществените въпроси. Един от тях е за Руската православна църква, т.е. Руската православна църква в диоцеза на Българската православна църква е собственост на Българската православна църква. Какъв е проблема тогава Българската православна църква да вземе решение в момента да отвори Руската църква? Продължавам това да се чудя защо не се случва. И какво е вашето обяснение? Българската православна църква и държавните институции трябва най-скоро да предприемат такива действия, че да отворят църквата, защото затваряйки самоволно Руската православна църква от страна на руските духовници, това е един вид самоуправство и грубо нарушение на закона за вероисповеданията. Но за да стане ясно и на вас, и на зрителите, да, ще кажа още няколко изречения. Значи, Желязната църква в Истанбул, Свети Стефан, въпреки че е построена с народни пари, с български пари преди повече от 100 и не знам колко години, и въпреки че преди няколко години, ако си спомняте, тя беше изцяло реновирана, да, реставрирана, пак с български пари бяха дадени 3,5 милиона, собственик не е нито Българската православна църква, нито българската държава, а собственик като юридическо лице е църковното настоятелство на тази църква, което пък от своя страна е под юрисдикцията, т.е. под управлението на Вселенската патриаршия. Така да има, тук случая казвате, че е друг. Това не може да бъде аналогия на практика. Той трябва да е същия, нали? Това от началото на интервюто, това казвам, че Руската православна църква по каноните и по държавното законодателство на Република България не може да бъде никаква друга, освен българска собственост. Собственост на Българската православна църква като юридическо лице. И още 2-3 примера. Нямаме време за примери. Прекъсвам ви наистина, защото ни свърши времето, професоре. На финала на нашия разговор сме. Кажете ми, как оценявате действията и бездействията или бездействията на Българската православна църква по този казус? Руската църква продължава да е затворена, а казвате вие, че тя трябва да бъде отворена с български духовници. Това, че руските духовници ги няма... Ами аз не бих прибързал да кажа дали бездейства Българската православна църква. Имам предвид нейния висш управителен орган, това е Светия Синод. Сега знаете, че бяха изразени няколко позиции. Последната позиция беше на отговарящия външният отдел, старозагорски митрополит Киприан. Нали, той в едно кратко изявление казва, че този въпрос трябва да се реши от Светия Синод на БПЦ. Сега и двете твърдения, едното на русинския митрополит, да, са верни. Тоест има нещо вярно в тях. Тоест русинския митрополит казва, че тъй като е в диоцеза на Софийския митрополит, който е български патриарх, той трябва спешно да вземе някакво решение. Това е така, вярно е. От друга страна, ако гледаме на проблема в един по-глобален план, който засяга между църковни, между православни такива отношения, който е действително така, дядо Киприан е прав. Това, което аз се притеснявам, че руското лоби, да не го нареча с друго име, в Светия Синод е много силно и това, което очаквам да се получи, е, че Светия Синод е възможно да протака или ако вземе някакво решение, то да е изцяло в полза на руската, не на руската православна църква, а на руската геополитика на Балканите и най-вече в нашата страна.
Да, мисля, че станахте достатъчно ясен с финалните си изречения. Тепърва ще видим какво решение, с каква позиция ще излезе Българската православна църква. Към този момент Руската църква в София остава затворена. Благодаря ви, професоре, за това включване. Професор Дилян Николчев от Богословския факултет на Софийския университет. Спираме до тук с тази тема. Развитието и, разбира се, следим в новините.